Хайде сега пък и ти. Даре. От Япония аз рязко ви връщам на българска почва, защото искам да ви срещна с един глас, който директно, както започнахме предаването с някакви опити за някаква нирвана, този глас директно ви вкарва в нирвана. Един от най-красивите български гласове. Чувате го навсякъде. Освен това, той е един великолепен актьор. За мое огромно съжаление и за много голяма част от мъжкото население, той, как да кажа, е притежател на сърцето на една прекрасна наша колежка. Моя колежка, не е ваша. Боже. Прекрасната Силвия Лулчева е негова съпруга. Сега ще ви срещна с един от главните герои в Откраднат живот, който започва също тази вечер. Дами и господа, представям ви Васил Бинев. Да започнем с финалът за Иво Фотев, твоя емблематичен герой в Откраднат живот. Първо искам да поздравя Гала, на която се възхищавам от дълги години. Искам да поздравя моите приятели от панела, които се умяват как го правят, не знам. Всяка сутрин да бъдат весели, умни и позитивни. Иво Фотев, това беше една много приятна среща, една изключителна среща с този човек. Живяхме заедно близо 2 години и половина. Аз съм от 5-ти сезон в този сериал и много неща ми прошепна, много неща ми каза. С някои не бях съгласен, с други се чудех как да ги проумея и да ги оправдая. Но така да, в крайна сметка постигнахме някакво съгласие и предполагам, че някакъв добър резултат. Интересен човек Иво Фотев, човек, който не обича да губи. То кой ли човек обича да губи, но при него това е превърнато в философия, в начин на живот. В никакъв случай да не загубиш хода си, в никакъв случай да не загубиш това, което си си наумил. Дори готов да премине през трупове, през живота на хора. А ти как приемаш загубите в сравнение с него? Аз съм по-либерален, по-мек, по-благосклонен да отстъпя крачка две назад и тогава да взема решение какво да правя. Идвайки насам си мислих, че той ме срещна с една форма на свободата. Сега свободата Санчо е на върха дрън-дрън, свободата е право на избор дрън-дрън. Свободата да живееш с чувството за безнаказаност, не чувството, състоянието на безнаказаност, е нещо велико. Светът е в ръцете ти, светът е в краката ти. Няма нещо и някой, който да ти попречи да направиш каквото желаеш. Сега, разбира се, тази философия се сблъсква с морални и етични закони на обществото, но... Персонажът ти е цар на манипулациите. Точно ти позволяваш ли си такива малки манипулации в живота или пък оставаш ли да бъдеш с едно заблуден от противника? Това е общо прият ход в живота ни. Да се опиташ да излъжеш, да изманипулираш. Вероятно съм го правил и вероятно го правя. И вероятно го правя понякога с удоволствие, понякога осъзнато неудовлетворен. Да, склонен съм на такива манипулации, но те не са болка за умиране. Моите манипулации са по-скоро към жена ми. Много ми се яде днес мусака, пък съм зает, примерно. Или подпечен боб във фурна. Но ми се получава. Признаваш ли си слабостите? Само пред себе си. И мога да ти кажа, че те са един вагон. Не, че не смея да ги кажа пред другите, още повече пред близките ми хора, но аз съм такъв човек, който не обича да споделя. Може би така ми е направата, такъв ми е характер. Така, свикнал съм да живея още от малък сам. 14 години съм се отделил от вкъщи, съм хукнал на някъде и не съм си изградил тази потребност да споделя, за да получа някаква помощ. Всичко, да, което трябва да правя, мисля, че трябва да се справям сам, без нече подкрепа. Много рядко казвам истината в очите. Или, ако я кажа, тя ще бъде по заобиколен начин. Тя ще бъде с подмятане, тя ще бъде с... Казвам ти, дъще се, ще се снах. Знам, че е грозно и знам, че е много по-добре да ти кажа, нали, какво мисля за теб и какво искам да поправиш в теб, отколкото пък да измисля сега начина, по който е така да заобиколя и ти да се досетиш. Така да, за други не ме питай, моля те.
Още в началото на интервюто Васко каза, че е мек човек, че е мека душа. Я, така, имайки честа да познавам Васил Бинев, наистина знам колко деликатен човек е той. И един от тези кавалери и рицари, които наистина са в днешно време малко и малко, все повече на изчезване. Но именно според мен оттам идва това да търси за обиколен начин да представи истината на някого, който вижда, че не е точно прав, именно с цел да не го нарани. Защото знаете, когато на някой отидеш и му кажеш нещата право в очите, колко ти да ти е близък, той понякога го нараняваш и оставяш едни такива опарени усещания в него, които не е готино да караш човека, когато уважаваш и обичаш да се чувства по този начин. Ама ясно мисля като него и като теб, Даре, че има истината, да, трябва да се казва, особено на близки хора. Хора, които не те вълнуват, няма що да отидеш да им кажеш, ма знаеш аз какво мисля. То, Гала, и зависи да кажа, за какво става въпрос. Аз, когато има някой, който иска, който виждам, че искам да му кажа колко добре прави нещо, колко добре изглежда и колко... Аз изпитвам необходимост да го направя, разбираш ли? Ти говориш за хубавите неща. Защото има два вида истина сега. Така е. Има една, която е нелицеприятна, а има друга, която е приятна. Като видиш някой, който, примерно, наистина виждаш, че примерно много добре си е свършил работата, и примерно изглежда много добре, или е много готин като приятел, като събеседник, и ти иде да го кажеш с тащност. Ама това е много важно, защото ние понякога сме такива, че хубавите неща пропускаме. Да, те са факти или няма какво път толкова да го четкам. Не, ме опори си малко панталона тук, че нещо. Да ги кажем. Но лошите неща съм абсолютно съгласна с теб, че има различни начини, по които могат да се кажат. Та истина, която никой не иска да чуе, може да я кажеш деликатно, финно, така че да не нараниш човека, а пак да си прямо откровен и да я кажеш. И може да я кажеш супер безпардонно, грубиянски. Аз тук не съм съвсем съгласна с вас. Нормално е, всеки по различен начин разсъждава. Първо искам да поздравя Васил Бинев, защото много интервюта слушаме. Обаче това беше едно от най-искрените, които чух. Прекрасен. За първи път чух човек, който си изправи, който казва, аз не казвам истината, аз обичам леко да манипулирам, мен чувството, така казвам, безнаказаност, не че му харесва, но така в героя усетила нещо, защото общо взето в тези интервюта всички се опитват по един прекалено положителен начин. Сега той много ясно обясни защо не казва така нещата, обаче пък аз мисля, че понякога, като не се кажат нещата, възникват много големи недоразумения. Аз вчера, примерно, се запознах с един човек, който нещо си беше така въобразила. Ние ще имаме съвместна работа с него. Аз много си ядосах и реших, че ако от самото начало не кажа как трябва да стоят нещата, за професионална работа става дума, ще има абсолютен хаос и объркване. И го казах абсолютно директно. Просто мисля, че има ситуации, в които трябва да кажеш истина. Само, че ти, Криси, в случая си се явявала сигурно, без да знам какъв е бил разговор, в формата на началник. Не, равностойност. Аз мисля, че и двата начина могат да са правилни. Един от най-известните инвестиционни фондове изповядва радикална откровеност и казва абсолютно всичко и се справя много добре. А в същото време Ювал Харири казва, че това, че лъжим, ни е откроило и ни е направило по-напред. Защото ние хората имаме способността, примерно, да се измислиме. Сега вярваме тук в нещо, обединяваме се. Гери, нивото на част от панела. Може ли да върнеш малко назад и отново? Да. Така. Защото тук тая част леко те... Така ме погледнаха. Добре, окей. Но това, че ние умеем да не казваме, да лъжим, да измисляме някакви неща, всъщност ни вдига по-надалече. Например, слоновете са много по-силни животни от нас, но те не могат да се обединят и да нападнат хората. А ние можем да се обединим и да го направим това нещо. Криси, това, което каза, не е много различно от това, което ние с Дарко казваме, защото да, съгласна съм, че понякога трябва да се казва абсолютно директно, без да търсиш фин, деликатен. И ще объркаш иначе работа. Може би, особено с хора, които са самонадеяни, са самочувствие, смятат, че всичко е перфектно. При тях тогава може би трябва малко шамаросване в казването на истината. Може би е важна ситуацията. Но в повечето случаи, да, аз съм за деликатното казване на негативните неща, на проблемите. Но пък зрителите, Анди, предполагам, че са ни отговорили на този въпрос. Да, има доста добри попадения. И първият коментар, който искам да ви покажа, идва от Атанас Нанков. Всичко може да се каже на всеки по подходящия начин. Въпросът е да знаем какво мотивира решението за споделеност. Да нараним някой или да споделим лично виждане за нещата с обща отговорност. Има хора, които казват, аз казвам това, което мисля. Това всъщност е адекватно за деца на 3 години. Това мисли нашият зрител. Порасналият в емоционална интелигентност човек има филтър. И това е нещо, с което аз се съгласявам. Разбира се, че е хубаво да се казва истината, но има ситуации. Много точно, между другото.
Профил an.pa7 пише: аз съм на мнение, че това е много относителен въпрос. Често пъти ми се случва да искам да кажа истината, но не мога да го направя, защото дадения човек е лесно раним. По-просто казано, трябва да бъдем внимателни с истината. Не всеки е готов да я приеме такава каквато е. Абсолютно вярно също така. Трябва, аз съм искрен човек и искам да бъда заобиколена от такива хора. Така изгубих много хора около себе си и за да не губя повече, броя до 30, че до 10 ми е малко и ми минава. Общо взето зависи от обстоятелствата, които ще да предложиш истината на човек. Ситуацията, обстоятелствата. И тая тема с това да се чувстваш... Има много теми, зададени много. Да се чувстваш безнаказано. Това ми е много интересна тема. Ако искате след рекламата, ще се върнем на нея. Добре, искам да говорим и за силата да представиш слабите си страни. Да, също интересно. Виж колко теми ни даде Силвина. Dance as we dip in the melodic sea. Rhythm keeps flowing and drips to end.